Днес ще пробваме Crystal Candy. Видим какво са ми изпратили. Така изглежда вътре. За тези, които не знаят какво представлява Crystal Candy, това са желирани бонбони, които са буквално като кристали. И сега ще ги пробваме, никога не съм пробвала, така че много ми е интересно да ги видим. В опаковката имаме и бял прах. Мисля, че е кисел, според мен. Трябва да си ги топкаме. Не знам, ще пробваме и това. Много сладки стикерчета. Хайде да пробвам синьото. Вижте колко яко изглежда, хора. Вау! Хора, това е много хубаво. Това е като малко като нещо като боровинка. Нещо горски плодове такова. Хайде да го топнем в прахчето. Може би така се яде. Да, мисля, че е кисело. Сега ще пробваме лилавото, хора. Пак е такова сладичко. Последният цвят имаме оранжевкото в пакетчето. Мисля, че е праскова. Много ми харесва. Трите мисля, че синьото най-много ми харесва. Имам и жълти и това е пак такива с лилаво. Отгоре има някакви неща. Така че много ми харесват, хора. Ако и вие искате да си вземете от Crystal Candy, ето тук ще ви оставя един код за отстъпка, с който ще имате намаление, така че побързайте. Много са яки, приятели, вземете си ги.